Никой не дига вас. За това и аз можех да я го кажа. Майка ми е в Бургас. Въобще ти къде е? Са... де да го знам? Да търсим на мобилен. Ало, госпожа Сто... госпожо, не ви чувам. Не... не ви чувам. Ало, госпожа Стойчева. Обаждаме се от Петъра Пълно. Знаете къде се намира дъщеря ви в момента? Спокойно, госпожо, добре. Госпожа, дъщеря ви е задържана в дискотек след 22 часа. Трябва да родител да дойде при мен. Кога се връща? Добре, аз сега кога ще си ходя? Ми като дойде майката да се разпише. Добре, ти сега глух ли си? Тя няма да дойде. Еми тук ще стоиш, бе. Е, до кога ще седа тука? Няма кой да я прибере. Ми, аз мога да си хвана на такси. Седай. Да не водим страх, не? Не мога да се занимавам повече. Не съм спал два дни. Аз ще я закарам да си хвана. Ти си знаеш. Ай, ставай. Ай си, глупости. Некъде? Амазона. Служи с кола. Си бяхте на мотали с твоите приятелчета. И? Какво? Не си ли много малка? Да разпит ли съм нещо? Не, само си говорим. Те май често ти остават сама.
Мерси. Пушиш. Не, ти пушиш. Де ви? Не ги знам. Не е лошо. Нещо не ти отива така музика. Какво ми отива? Де я знам нещо. Нещо друго. Свиря съм с тях. Да, бе, верно? На концерт. Ей, гледай, къв си можел да станеш, а ти къв си станал. Къв съм станал? Ти откраднат колелото, не ходиш при ревю, ти го търсят, не? Той трябва за да няма много смисъл. Ти май за нещо ги нямаш полицайка. Бре, ти са, като какъв ме пребираш, като чичу ли? Като баща. Верно. Не, бе, стрихт. Може му начин, не било толкова сложно. Измъчили са тия протоколи. До тебе, ако това те излъчва, какво правиш, като стане нещо по-сериозно? Колко чингета са нужни са за ви една кружка? Електрическа. Малко прекаляваш.
Оф, не мисли. Пеле, че нищо не прилича. Мерси. И ти не си лош. Хайде, до скоро. Ти по-добре гледай да не е до много скоро. Ей, тате, как се казваше парчето? Сутрин. Дали лежиш или седиш на стол?